Дигай го. Ай, при мен се вижда, дигай. Същия като моя. Браво. Дигай го, ма не дава, брат. Цеже. Гладиатор ловът малки, нали, Ванко? Да, само малки ловят. 2,40 днеска. Гладиатор ловят малки. Така разправя един наш общ приятел. Айде сега ще излезе ето го бате Ваньо, майстора. Оба! Така, да съм до теб, да събера малко, да мога да... Чай да махна тази въдица. Аз трябва и другата да махна. Ето го под лодката. Ванко, дигай го и го канджосвай, че... Ей, пак избяга. А така Пепица с гайдата. Его, под мен дойде. Не дава да го еба в майка. Да бе, върти лодката, виждам го, голям е. Не дей много да такош. Здрасти, тъкъмите не са притесняй. Това от един знак ми са паднаха тия вълци. Нали? Да. Знам. И аз така от същия знак, от същия магазин си ги взех. Добре, че дойдем и в Алпите да сваним някаква риба да. Маля сонара отдолу кое. И при мен беше така преди малко, преди няколко часа.